обещах, ще се опитаме да направим второто пробно, повтарям още веднъж, за сега пробно включване на фронтовата телевизия на утопистите. За тези, които за пръв път попадат на нашето начинание, нека да припомним за какво точно става дума. И така, от фронта започнаха да пристигат писма. Вече са над 50, знаят нашите редовни посетители в Фейсбук страницата ни. Писмата лесно се пишат. Сложно нещо обаче, скъпи приятели, се оказа правенето на телевизия. Много сложно нещо се оказа. Но, благодарение на майката Закрилница, иконата на Богородица, с която ни изпратихте на войната срещу плутократите, се надяваме да се справим и с това предизвикателство. Наистина сложно нещо са телевизиите. Много от вас през изтеклата седмица станаха свидетели на грандиозен медиен телевизионен скандал. Някакви телевизии се скараха помежду си, започна да се говори за цензура, за контрол върху медиите в България, най-вече телевизиите, защото те са и най-въздействащите. Демокрацията и медиите, свободата на словото, свободата на изразяване е най-деликатният въпрос, който стои пред обществото, защото от него зависи истината, в която живеем. В едно общество медиите, качеството на медиите зависи единствено и само от състоянието на самото общество. И ще ви разкажа кога стигнах до този извод. Случката, която ме накара да проумея, че качеството на така наречените средства за масова информация в едно общество зависи от състоянието на самото общество, е следната. Беше самото начало на настъпилата така наречена демокрация по нашите земи и аз реших в родния си град Русе да се захвана с една авантюра, наречена издаването на градски вестник. Вестникът бързо доби своята популярност и някъде около година след неговото възприемане от градското общество се случи следното нещо, свързано с една емблематична за България личност, на която принадлежи следният цитат. Всеки човек е център на света. Всеки. И светът именно за това е ценен, защото е пълен с такива центрове.
Сега ще ви припомня за кой човек става въпрос. Тази онагледацийка е озвучена от хейтърчето. Представете ли си? Оказа се много изкусен китарист. Какво нещо е войната? Как разкрива не само лошите, но и добрите качества на хората. Та след като на младоците около мене разказах за роденият в България и прекаралия детството си в България Нобелов лауреат за литература Елиас Канети, хейтърчето каза: мога ли да се опитам да озвуча онагледацийката? И ето какво се получи. Какъв е случаят, или по-точно взаимовръзката, между издаваното от мене вестниче, градско вестниче, без никакви претенции за елитарна медия, и свързаният с България Нобелов лауреат за литература? През 1994 година творецът, или Всевишният, както други го наричат, някои го наричат Великият архитект на Вселената, прибра този талант на човешката мисъл. Авторът на прословутия трактат "Маси и власт" при себе си. Тогава реших на почти цялата първа страница на вестника. Знаете, че първата страница на вестника, която се вижда на середията, тя продава. Написаното на нея продава вестника. Реших да посветя почти цялата първа страница на свързаният с русенци, с паметта на русенци, Елиас Канети. Направих го. На следващия ден от целият тираж се продадоха малко повече от 100 бройки. Ден след това заглавието на вестника беше свързано с, доколкото си спомням, някаква снаха отхапала ухото на свекърва си. Нещо подобно беше. Тогава се продадоха хиляди вестници. Ето това ме доведе до мисълта, скъпи приятели утописти. Не се сърдете на средствата за масова информация. Не се сърдете на вестниците, на телевизиите, на радията, на интернет сайтовете. Защото
Ето ви един красноречив пример. Как самото състояние на обществото предопределя характера на медиите, които то желае да потребява. Понеже заговорихме в началото на това второ пробно наше включване за медиите, нека да се опитам сега да ви представя някои наши идеи, които проистичат не само от мен, а и от младите хора, които са около мене. Как си я представяме ние тая наша фронтова телевизийка на утопистите? Война е, както знаем от теорията за войната, между двете страни, които воюват, съществува една полоса. Наричате ничията земя. Така ще се нарича нашата основна рубрика, в която ще разказваме какво се случва с съдбата на ничията земя. Кой ще победи утопистите, които са повели битката за достоинството на народа, населяващ тази земя, или плутократите? Тези, които по друг начин си представят българската съдба на тази земя. Това ще бъде, може би, най-тъжната рубрика в нашата телевизия. Предложиха младите хора в окопите на утопистите. Хейтърчето, приятелката му Цвети, останалите десетина студентчета, които се присъединиха към нас. Дори бежанчето от Босфора, което избяга от това, което се случва на юго-исток от нас, то се присъедини към това предложение. И ще ми повярвате ли, ако ви кажа, че това бежанче от Босфора, то пали светлината под иконата на Богородица. Не защото си е сменило вярата, а защото уважава нашата вяра. А може би майка му и баба му са му разправили, че преди да станат беженци край Босфора, някога, преди много години, неговият дядо на беженчето от Босфора е бил поп в Родопите. В тази рубрика главен герой ще бъде президентът на Република България. Господин президент, обръщаме се от фронтовата линия на утопистите. Много ви молим, оправете си отношенията с прокудените зад границите на България българи. Тръгнали сте по път, който може да превърне тези българи в невъзвръщенци. Знаете за какво ви говорим. Защото, господин президент, това, което днес се случва на ничията земя,
и с вашето вече мълчаливо съгласие, може би ще доведе дереджето на този народ до това, че единствените българи, които ще останат по цялата планета, ще са онези нашенци, прокудени зад пределите на родината си. От кого ли? Вие ли не знаете, господин президент? След анонса на тази рубрика «Диктаторът», неизменна част от нашата фронтова телевизия, искам да направя едно уточнение с риск, навярно, да разочаровам много от нашите зрители. Както знаете, довършвам романът «Диктаторът», втората част на романа «Утопия президентът». И искам да заявя и да успокоя най-вече пиарите на този феномен в българската политика Бойко Борисов, че диктаторът не е Бойко Борисов. Както знаете също така, тези, които са прочели романът «Президентът», там дори не е споменавано и името му. Диктаторите, скъпи приятели, са изключително значими фигури в историята на човешката цивилизация. Те притежават такъв тип качества, до които не може да се доближи никой български политик. Защото диктаторите са призвани да променят хода на историята, да извършват коренни преврати в епохите, които е преживяло човечеството. Затова в романът «Диктаторът» и в тази рубрика «Диктаторът» ние ще се занимаваме с въпроса: коя е тази световно значима историческа личност, която днес, в началото на 21 век, променя хода на историята, решава съдбата на човечеството, повежда го към път, който може би никак няма да ни се хареса. Предопределя такава съдба на народите, за които след време поколението ще разказват по същия начин, както ние днес разказваме за диктаторите от 20 век. Тези дни любимото ми списание «Аспекто» ми напомни една много важна мисъл, или по-точно извод на американския драматург Артър Милър, който казва така: когато се изтощят основополагащите илюзии, епохата може да се смята за приключила. Дали сме на този етап, скъпи приятели, драги утописти? И ще завърша с още нещо, позовавайки се на медиите, за които говорихме в началото на нашето предаване. Миналата седмица започна работа, не мога да ви кажа кое точно народно събрание на републиката, народното представителство. Във връзка с начина, по който то започна да работи, любимият ли пък вестник «Стандарт» отбеляза началото на работата на новото Народно събрание последния начин: всичко започна с окротце, с облаго. Ако трябва да продължим тази популярна фраза,
би трябвало да се запитаме, а ще има ли малко кютек? За мен беше изключително приятно тази вечер да се опитам да ви разкажа как се е представям тази наша телевизийка на утопистите. И за финал ви предлагам нещо, което някои от посетителите на моята страница вече са гледали. Търсенето на отговора на въпроса: има ли път към началото? Защото след всяка война винаги започва едно ново начало. Желая ви хубави дни и до следващото предаване на фронтовата телевизия на утопистите. Взривените мечти пречупват волята. Взривените мечти убиват вярата. Ти казваш, че не си воювал. Не помниш да си бил на служба. Забравил си. Воювали сме заедно. Минираха полето и ни пуснаха въоръжени само с мечтите си. Там някъде в светлината трябваше да бъде краят. Целта, която оправдава средствата. Наградата, Светия Граал. Надеждата да се спасим. Вървяхме в редица, поставили ръце върху сърцата си, събрани в себе си, готови за победата. Развяли над глава мечтите си. Какви мечти? Красиви, смели, свежи, силни. Вречени вървяхме. И бяхме много. Страшно много. Но колкото да приближавахме към светлината, където трябваше да бъде краят, целта, която щеше да ни оправдае средствата, наградата, Светия Граал, надеждата, не стигахме. Застигна ни умората, която породи страхът за оцеляване. Страхуваш ли се? Спираш да внимаваш за мечтите си. А те са креки. Толкова раними, че стъпиш ли в страни, пропадаш. Следват сривове. Война е, казах ти. Това е кръстоносен поход в името на вярата. Не спряхме да вървим и пеехме да заглушим взривяващите се край нас надежди, попаднали на мини от невежество, от страх, по невнимание. Бе странна битка. Тиха битка, помниш ли? Не виждах кръв, не чувах стонове. Погрешно стъпилите продължиха да се движат, наглед си бяха същите, но без мечтите си изглеждаха по-тромави. Забравили за пътя си, загубили посоката, въртяха се във вечна орбита около мините, отнели светлината в очите им. Мечтаеха да бъдат като птиците, свободни, да се носят с вятър, да стигнат светлината, краят, целта, която щяха да постигнат, средствата, наградата, Светия Граал, надеждата. Взривените мечти пречупват волята. Взривените мечти убиват вярата. Ти казваш, че не си воювал. Не помниш да си бил на служба. На служба си, приятелю. На служба сме и двамата. Това е пътят към началото.
битката за достоинството на един народ.